Quoi? Quoi? Notre confort. Които искат да продължат да се качат, другите да отворим да си вземат багажа. Всяка година едно и също. Миналата година говорих с шефа. Не ти си на мястото, не ми вдигайте нервите. От такива като вас ме е писнало. И от нас ме е писнал, от вашите както вие. Такива претенции като вас. Цървули.